Добре. Тук стъпваш, нали? Да. Моно. Ай. Дай бе. Айде. Комисията гледа. Дай. Буца. Седна ли на камък? Не, грам. Браво. Не го докоснах. Само с бедрото едва ме докосна. Ама бав съм го. Боли, ама много малко. Такова ниво на болка не го броя за болка. Това е... Не, добре загрях. От едно минаване. Да. Ако проектираш, ще ти се разкаже играта. Абе, боли си сдаева. Pain is no factor. Pain is no factor. Pain. Супер.